Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 онлайн, където ще гледате паркур с лимузини. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още такива клипове, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да имам 10 000 лайка и освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! И това пише, че е Семи Харт. Тракс, а то това е Трансформер. Окей. Айде. Не е много дълго, обаче видях, че има някакви гадни части. Знаеш какво ще правим? Генгбенг. Не! Не можеш! Чакай, тук не мога да го. Малко кърбуз. Не мога да кара. Съжалявам. Давай, фро, бутаме го. Разкарайте се от мен. Не мога да настигна, бате. Много съм бърз. Ааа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 a Айде, започва се. И аз скочих на криво. Буст. Не! Ама аз ще го взех. И аз го взех. Айде, на първо място. Нищо, аз ще ви настигна. Да бе, да. Айде, потекли бе, двигател. Двигател. Еми да, двигател, ако аз съм. Абе, кой ме набутал отзад, бе, бате? Абе, тресне, брат. Така. Оле-ле! Няма спирачка! Айде ми дава го! Сериозно ли? Лимузината е с предно! Не, 4 по 4. Това лимузина ли е? Е, айде потегли като е 4 по 4! Това е това лимузина трябва да се прави. Това го чудеш. Хамър е! Афро, това лимузина ли е? О, брат! Стига си ме, путал, бе! Путал, брат! Не мога, ще откача! Минах го! Първото! Чакай, има още едно такова, дето гребе! Първото, това е толкова елементарно. Да, ама... нямах късмет, добре, тука съм. Как му се изсили? Кво е това, бе? Ще се върна ли? Не. Ще се върна ли? А, напред, назад, напред, назад. Не, къдни, еди. Ай! Аре, мамата не му... А, качих се, качих се, качих се. Аре, бе, до сега си ме настигнал. Добре. Буквално аз с лимузината тук има един път и блокирах шорта, ама буквално обърнах колата. Чакай. Миня ли го, бе? Да. Какви са тия гигантски бутилки, бе? Абе, как че карам през самолет с това, бе, брат? Добре, мина го от първия път без да падам. Имам чу, че съм спукал гума. Не. Я. Чао. Ясно. Не. Мина го и това от първия път, браво. Собак. Напрегнах се. Айде бе. Не говори ми някакво, айде бе! Айде бе! Е, къде си? Кликта на стана и много смешно. Василя, ло ме, бутни ме, бутни ме, бутни ме бе! То спък. Чортник е, ло ме, бутни се. Даната тръгаха на ясно. Тук има още самолети. Уоооо! Airbus, ти ли си? Падни. Но яко кола. Добре, и това го минах. От първия път. Буквално три неща от първия път минах. Фро? Ей, лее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 ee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 
Да, тук има летящи чини, брат. А, какво? Това е много гличаво с тези самолети. Ти да видиш тука сега какво ще е.
майчице. Идвам, Василе. Идвай, идвай. А пак какво трябва? Уау, окей. Тук ще има баяна се въртим. Добре, за този самолет цена, брат, някой служил бахти олиото отгоре, брат. Василе, бати късмет идете. Не, просто съм добър. Да, извинете. Не, защо го казах? Защо го казах? Къде си бе, господин добър? На път съм да падна от последното НЛО. Давай! Репадай бе, Букук, си я се опитва. Дай, Жорж, не стига. Окей, ще разбирам. Аз не знам как мислих, че трябва мина. Айде, отбора. Айде! Няма да се откажа! Падай бе, Балък. Идвам да те бутна, нали знаеш? Идвам. Идвам, Василе. Не! Шорт, аз на това паднах. Ама това бъгна. Махайте се, мръщи. Айде, айде, айде. Падай, падай! Не, не, гледай са. И аз се опитах така! И аз се опитах! Става! Бутай го, бе! Кво каза, става ли? Да. Да, да, добре. Добре. Отново сме тук! Този път обаче по-добре отпреди. Айде, бе. Добре. На последната стрел... Така. Дланите ми се изпитиха. Майсти, за сега това е най-трудното. Мисля, говоря като... състезание. Не, не. Така, добре, минах го. Ядеме сега тук какво следва. Оле-ле. Така. Ай, това тук изглежда лесно. Аха. Мале, аз това го минах, починах с тези нела, брат. Отново тия въртящите чудеси. Това се много, много, много исках, брат, в момента да се изсиля, брат. Леле, какво? А то няма, то е било само текстура, паднах, брат. Точно, и при мен беше така. Това не открада, дето е. Да. Демит. Сега гледай шорта как си. Е, во? Во? И той падна, да. Да, шорте, това е измама. Оптическа иллюзия. Чай са. Пак ли заседам тук, бе, бате, писна ми? Добре, само не ме блъскай, само не ме блъскай, моля ти се. Ще се разберем с теб, така, браво. Това е лошо. Това е лошо. Не, морец. Шорт, трябва ми помощ. Падай. Брат, защо? Не, няма да падна, ще ме бутнеш. Като костенурка съм. Добре, бутам те. Чакай, не! Чакай, какво? Да, това е само текстура на гълчето. Тоест, аз трябва мина от... Трябва се засилиш. Не, тоест трябва се засилиш. И от всички страни е така. Окей, горе съм. Газ, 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 добре, минах го! Йес! Ига, бе, бате! Ело на моето вища. Така, идвам, идвам. Леле! Тук не знам, че просто ме спрънк, спонсорите ни! Тук като ми засед... А, добре, ти го минаваш от първи път, разбирам. Тук... Винаги ми заседеше на тук, но няма шанс, няма шанс. Бате, два пъти подред падам точно на финала. Кажи ми, това нормално ли? Е, Василе, до там си. Не, не, ще ме блъсне. Не, оттам си, не можеш, не можеш. Казвам ти го. Мога. Шорте, не му помагай, не му помагай. Да изчезва.
Ще ме блъскаш! И той застана така. Няма как, ако застанете по този начин, няма как да се казвам и опитах се. Ще ни блъснеш, шорт стери. Ти е едно говоря на стената, мат. Стери, тука ще стигне някога. Василий, изчезни от там. Няма. Ама и да изчезне, ти нищо няма да правиш. Демит! Добре, пазете се. Да, пазете се. Добре, ние сме ти виновни. Ти ебаваш ли ме? Аз само съм два пъти така. Два пъти точно на финала. Ти си на финала, нали? Точно така два пъти на финала. Не, Василе! Не, кажи ми, че няма го мина. А, бягай бе, каруцар. Ало, бодай! Пати каруцар, какво за това? Василий, няма го минеш, не знаеш. Ябой! Той стъпи с предните гуми. Дракай! Айде! Айде! Пътувайте! Отказвам от сега нататък на всяко едно се... Чакай! Извинявай, аз ти помогха, не. Не, вярна луд! На всяко едно състезател Васил ще го бутам, бате. Няма така вързия. Леле! Добре, стой! Горе-долу му схванах цаката. Hello, guys! Аз се върнах. Тук трябва да се изчакваме. Чакай! Да ти шиба ми тъпата Кока-Кола! Така или не, че те мразя, брат? Чакай, бе! Не, това е другата страна. Не. Да се падаш. Ми няма, той сотона свиня мръсна! Дълъг шлон, брат! Стой, ще завърта. Чакам. Добре, ай сега, шо не иска да се качи я? Така. Как си мисли, че аз ще остана последно? Добре, направи го! Така. Ле. Давай, бе! Ало. Айде, давай! Finish line, bitches. Василий, гледа ти фразата, нещо няма да кажеш. Ще го убия. Антена! Брат! Напих максимална спирачка! Исках да го изчакам да се завърти, бе, брат! Е, виж го, бе! Мерси, че ми подсказа. Нали? За нищо, пак заповядай. Направо попей и пал ще ти дам $5 за помощта. Айде! GG! То нали така става? Мина ли го, бе? Е, че да! Не, просто фиджин сири, нямам повече нерви. Финишири, просто това... Това ще го минем от първия път, предполагам. То няма нищо трудно тук. Ще вляза в сайта и ще го написам това. Не, защо го казах? Брат, защо го казах, бе? Гледай го са, бе! Гледай го, бе! Айде, мръскари се!
Опа! Абе, още ли си мети? Я да видим фрото къде. Че, баваш ли си тук, но сега минах кенчетата. Когато Васил ми дава това. Минали ги! Минали ги кенчетата, мина ги. Какво да финиширам ли? Чай, ще се опитам да го направя, ако успея, успея. Давай, финиша. Да, без газ, без газ, без газ, фро. Дай назад. Шорт, тука като се пуснам по това, финиширам ли? Да. Какво да го чакам ли? Еми, както се разберете. Дай ми 2 минути, ако не успея да финиширам. Добре. Финиширай, моля те, финиширай просто, финиширай. Добре. Айде! Не! Добре, левка на това. Не бе, брат. Да левкам ли? Не, чакай, ще ме пусна мене за тия нефей! Айде! Финиш лайн, удри! Вау, това на първи поглед... Вау, на пръв поглед това не изглеждаше толкова трудно, но тези заледени кенчета бяха отвратителни. И разбира се, антените, които се въртяха. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!